Здравейте, приятели, аз съм Атанас Вутов. Искам изключително много да ви благодаря на всички положителни и отрицателни отговори относно предишната ни тема с черната златка. Пак искам да кажа, не всички трябва да сме на едно мнение, всеки си има право на мнение, на избор в живота, какво иска да знае, какво не иска да знае. Така че ево на всички, подкрепям критиката, така че продължайте същия дух на всички, хейтери и така нататък, няма абсолютно никакъв проблем. На база на критиката всеки един блогър променя, коригира и така отношението си и виждането си към нещата, така че ева, браво! Искам само да добавя две неща. Първото е едното за чалгата и за плюването на чалгата. Значи никъде не съм казал, че плюя чалгата. Лично аз слушам също чалга, както и всички мои приятели. Това не мога да го отречеме. Но това относно силикона и джуките, силиконите джуки, там вече битокси, митокси, там каквото си слагат и така наречените корекции на тялото при жените, а може би при някои от мъжете, не знам, това вие ще кажете. Това си е лично моето мнение, че оттам тръгва, защото все пак то е модерно. А модерното се афишира. И всеки го интересува как така тя е много яка, примерно тази певица или какво си е. Що си от този ред на мисли, помисли така, че оттам идват нещата. Другото нещо, второто нещо, искам да кажа, че има една страница в Facebook, колегата Стамбини беше коментирал преди известно време, че някой би казал, че той е бил админ там и само ме нападнаха мене с тази работа. Значи вижте, не съм админ на някакви селски пръчки, леопандови щампи или там каквото и да е било. Става въпрос за facebook.com/комплексари. Не съм админ там. Моля ви се, не ми слагайте думи в устата, които не съм казал. Такова нещо няма. Днес обаче ще говорим за една друга тема. Става въпрос за Миша Мара, Конса и Сарафа и тяхната песен Бойко Борисов. Бяло, зелено и червено. Но това след малко. Така, относно песента на Миша Мара, Сарафа и Конса, бяло, зелено, червено. Песента съм я чул преди много години, не знам точно колко, защото не знам и кога е излезнал. Всички казват, че от 2009, някой вика, че 2011 и така нататък. Аз лично съм я слушал тази година и миналата година по някое време бях чул засекал някъде. Предполагам някъде из интернет, ще ви излъжа. Днеска е чух в, ако се лъжа, в YouTube чух. Честно ви кажа, просто тия хора от СЕМ май си нямат работа. Чуд се за какво се захванат. Това, че те се пратили на прокуратурата, там заради някакъв 108 член алинея 2 за оскверняване на националния флаг и не знам си какво бла-бла-бла истории, според мен няма такова нещо. Според мен всеки един рапър в България, който пее през последните няколко години, като изключим модернистичната разработка на Криско и още един-двама, които пеят за напиване и за прекрасни разрешени любови и така нататък и почивни дни, както и да е. А другите рапъри, примерно да кажем, Миша Мара винаги е пял за нещата от живота, Ван Коно също е пял за нещата от живота, но до сега не мога да спомня някой да е фащал толкова да се вглъби толкова в някакви песни и да почнем да ги разнищаме от А до Я, що е бил казал бяло за кокаин, зелено за тревата и червено за гостите от Червен брег при жените. Което за мен е някаква супер тъпотия, нали? Няма значение. Всеки си има право на мнение да си го изрази по някакъв си начин и по него си, да. Той Миша Мара сам си казва, съм прост човек. Нали? Не е проблем. Ето, простите хора изразяват по един начин. Интелигентни ще се изрази по трети начин. Нали? Вие ще изразите по четвърти начин. Нали? Всеки е различен. Същата работа като с темата с черната златка. Всеки го мисли по различен начин, го че е различно нещо. Както и да е. Ето, примерно, давам един пример. Сега всеки пее за любов, всеки пее за изневяра, ама ето има и хора, които пеят за държавата. Ето, за мен Миша Мара, Конса и Сарафа са пели за държавата според техния поглед на нещата. Да не забравяме все пак, че Ванко едно изкара една песен след като излезе от затвора относно неговите, какво е станало с него и се извинява на сина си тази песен. Това пак е вид
изразяване на мнение. 2011 година, ако не се лъжа, Сарафа изкара песента София де Жанейро. Не знам дали от някой от вас е слушал тази песен, но песента е с уникално добър текст и е много смислена песен. Тя е една от най-любимите, в смисъл от българския рап. Така че, ето, примерно, сега ще ви пусна една част от Сарафа, само да чуете за какво стана въпрос. Ето, слушайте. Добре дошъл в София, българи, турчуля на едно, жълтури, всички заедно с мангалите. Такъв е живота по кварталите. Мисля, че е много смислено, много е правилно. Може да греши, може да не греши. Това е неговия начин на мислене. Никой не мога да промени. Също така има и други песни, мога да ви пусна много, аз сещам поне за още 2-3 песни, но както и да е, според мен, всеки, който е за свободното слово, трябва да застане зад Мишо Шамара, Конса и Сарафа. Аз лично ги подкрепям на 100%. Смятам, че е правилно всеки да си има собствено мнение. Нали? Ще се радвам да го обсъдим с вас. Точно за това правя този клип днеска. Отдолу в коментарите. Ако не в описанието, вижте начин за връзка с мене. Скоро ще изкараме, тъй като в момента имаме малко технически проблем с контактите. Само в Facebook и в Skype мога да съм активен за момента. Така че ще съм ви много благодарен. Пак казвам, търпя критика. Благодаря ви за критиката. Нека да има, защото без нея не може. Благодаря ви много, че бяхме заедно. Само забравих да допълня, че помагаме на едно момче, казва се Мариан. Всякакъв вид средства са добре дошли за него. Отдолу в описанието ще става линк към страницата. Може да платите чрез SMS, чрез PayPal и всякакъв куп такива неща. Колегата Баев, Бейби и останалите видеоблогъри по-известни, всички помагаме с каквото можем. Така че нека да го направим. Момчето заслужава да живее. Благодаря.